година и достатъчно човека бяха изборени за това, че като нас изразяват своята позиция. Дано не става и в България така, и дано и нас не ни засегне, но мисля, че никой тук присъстващ не е срещен. Искам думата във връзка с този цигански митинг, антицигански митинг, който се проведе вчера. Не знам дали всички видяхте снимките, които излязоха. Какво ме впечатли? Тревогата, която снимката обиколи миналата година, целият интернет за това, че е застанала на протеста срещу правителството на Орешарски и целува войник с сълзи в очи, вчера беше на предна линия именно в този миг. От тук аз задавам въпроса: кой е диригента с дяволската власт? Кой иска да ни постави един срещу друг? Против група българи сме и се гордеем с това. Ние винаги сме били толерантни. Винаги сме зачитали малцинствата. И не мога да допусна, че някой тук, особено от сградата в дясно, плаща. Плаща, за да бъдем един срещу друг. Плаща. И какво трябва да бъде? Трябва да спазваме най-сетне това, което пише на Народното събрание. Съединението прави силата. Нашия народ крайно време е да се събуди. Да се събуди, защото ни тъпчат. Защото искат да управляват беден и глупав народ. А той най-лесно се управлява. И трябва да кажем: стига! Идва една велика дата. Идва 9 май. И аз искам като българка гордо да кажа: здравствуйте, братушки! Защото нашата земя е пропита с тяхната кръв. Защото ако не беше великият руски народ, днес нямаше да бъде така. Не искам базите на НАТО в България. Не искам един народ, който се намира на хиляди километри да управлява държавата ми. Искам суверенна държава. Не искам базите на НАТО, които не плащат нито стотинка за това, че са взели нашата земя. И крайно време е да кажем: стига! Стига, приятели! Гордейте сте, че сте за българи! И кажете: българи сме! Гордаем се с това! И ще бъде така и завинаги! Да живее България! Вира! Да живее!